Леонардо да Винчи е програма за професионалното обучение. В България тя стартира през 1998 година с подготвителни мерки за присъединяване, а от 1 май 1999 страната е нейн пълноправен член. Целта на програмата е да се използва транснационалното сътрудничество и натрупан опит за повишаване на качеството в образованието. Програма Леонардо да Винчи подкрепя активно политиката за учене през целия живот, подкрепени с нови и модерни подходи, транснационални инициативи, способности и умения, водещи до успешна интеграция в професионалния живот. Основно място заема и мобилността на пазара на труда. Програмата подкрепя и съвместни дейности с други програми на Европейския съюз, особено с програмите Сократ и Младеж, за които вече говорихме в предишните ни броеве. Целта на програмата е да се ускорят нововъведенията в областта на професионалното обучение и да се подобри качеството на обучение и мобилността на ученици, студенти, работници, менеджери на човешки ресурси и инструктори. Целта е около 250 000 предимно млади хора да повишат професионалния си опит чрез практика в други страни. В тази програма се дава приоритет на обучението чрез приложение на информационните и комуникационни технологии и разпространението на нови практики и на общите действия с други европейски програми за обучение. Европейска програма Леонардо да Винчи за професионално обучение съществува в рамките на две процедури. Процедура А, децентрализирана, и процедура Б, която се управлява директно от Европейската комисия в Брюксел. Процедура А, това са така наречените проекти по мобилност. В тези проекти се цели ученици, студенти, работници, изобщо хора, които са свързани по някакъв начин в процеса на професионалното си обучение, да отидат на практика или на обмен в друга европейска страна. Целта на тази програма е уеднаквяване на нивото, на професионалното ниво на всички европейски страни. Тя започва своето създаване още от 1995 година, в Европа. Ние се присъединяваме към нея 2000-та година. И от тогава насетне всяка година около 700 ползватели или участници отиват в Европа на практика или обмен. Програма Леонардо да Винчи е програма в подкрепа на политиката за професионално обучение на страните членки на Европейския съюз. Като едно общо цяло Европейския съюз се стреми да постига общи цели, които да удовлетворяват търсенията на всяка една страна членка. Така че от 2000-та година започва втората фаза на програма Леонардо да Винчи, която в началото посреща интересите и целите само на 15-те членки, плюс асоциираните членки към нея. Вече членовете на програма Леонардо да Винчи са 25, плюс още 6, които са асоциирани или кандидати за асоциирани, или са членове на Европейското икономическо пространство. Тези 31 държави си поставят общи цели на политически форуми, които биват реализирани с подкрепата на Европейската програма за образование и обучение в областта на професионалното обучение Леонардо да Винчи. Реално това е един политически инструмент, който подкрепя транснационалното сътрудничество с цел постигане общите интереси. В областта на професионалното обучение се върви към една обща цел, и това е Европа на познанието до 2010 година, която трябва да се гарантира от общите усилия на всичките 31 държави, членки на Европейския съюз. Три са основните цели на програма Леонардо да Винчи 2. Подобряване на уменията и компетенциите сред младите хора, занимаващи се с начално професионално обучение. Това се постига основно чрез проектите за мобилност, които предоставят възможност на млади хора да практикуват професията в подходящи предприятия или професионални центрове в други европейски страни. Повишаване на квалификацията и преквалификацията, съобразно изискванията на новите условия на пазара на труда. Сътрудничество между институции за професионално обучение и предприятия с допълнителна подкрепа за малките и средни предприятия с цел правилно професионално ориентиране, обучение и последваща реализация на пазара на труда.
Както всяка програма, и Леонардо се грижи за неравностойните групи на пазара на труда, като хора с физически и други увреждания. Предоставя равни възможности за мъже и жени на пазара на труда и засилва партньорството между участниците от различни области на професионалното обучение. Системата за професионално образование и обучение обхваща целия съзнателен живот на един индивид. Започвайки от средното професионално училище, където се натрупват началните професионални знания и умения, минавайки през висшето училище, вече започвайки работа по време на самия работен процес или с откъсване от него. И така в течение на целия живот, докато човек работи, има какво да научи. Все пак има изключително много технологични нови промени, които налагат и адаптиране на работната сила към тях. Самата работа не може да се гарантира, но може да се повиши конкурентоспособността на работната сила. Така че тя да се приучи към мобилност, да се научи на адаптивност, на предприемачество. Самата работна сила, всеки човек да бъде по-самостоятелен, по-уверен в себе си, да повиши своята професионална квалификация, да започне да говори на чужд език, така че да бъде готов, когато България стане страна членка на Европейския съюз и се разреши свободното движение на работна сила, да отиде в онази държава, в която има търсене от съответната професионална дейност. Общият бюджет на програмата за 7 години е 1 милиард и 400 милиона евро, като програмата е отворена за 31 страни. За участието си в тази партньорска програма България заплаща членски внос. Българският принос в общия бюджет на програмата за периода 2000-2006 година е над 24 милиона евро, като 17 милиона и 800 хиляди евро се покриват от програмата ФАР – 74%. В програмата могат да вземат участие всички страни – членки на Европейския съюз, страните от Европейската асоциация за свободна търговия – ЕФТА и на Европейското икономическо пространство – Исландия, Лихтенщайн и Норвегия, страните кандидатки за членство в Европейския съюз – България, Румъния и Турция. Единствената европейска държава, която не се зачита като страна участничка в транснационалния партньорски проект по програма Леонардо да Винчи, е Швейцария. Организации от Швейцария могат да участват само като тихи партньори, т.е. средствата за тяхното участие не влизат в общия бюджет на проекта, нито в сумата отпусната от програма Леонардо да Винчи. Право на участие имат частни или обществени юридически организации и институции, работещи в областта на професионалното обучение. Такива могат да бъдат организации, научни центрове и институции на всички нива в областта на професионалното обучение, включително и университети или обществени или частни сдружения, организации с нестопанска цел, доброволчески организации и неправителствени организации. В програмата имат право да участват всички институции, които по някакъв начин докажат връзката с професионалното обучение. Започваме от тези, които се занимават с осигуряване на професионално обучение. Това са професионалните техникуми, университетите, научни центрове, образователни институции, частни било или обществени. От друга страна, консорциуми между малки и средни предприятия или големи предприятия, образователни институции, самите малки предприятия, големи предприятия, университетски сдружения, неправителствени организации. Също всяко едно юридическо лице, което има идея и потребност, било то от квалификация на работната сила, която е ангажирал, било то от създаване на нов продукт, който би подкрепил професионалното обучение и който може да докаже, че потребността от този продукт е нещо ново, нещо, което не се среща на пазара, е добре дошъл да кандидатства по Леонардо да Винчи. Мерките, по които могат да се подават предложения, са няколко. Първата е мобилност. Проектите, подавани по тази мярка, дават възможност за придобиване на професионален опит в чужбина чрез практика или обмен между партньорите по проекта. Предложенията трябва да имат транснационален характер и могат да се отнасят за обучаващи се. Практиката е предназначена предимно за млади хора, ученици, студенти, млади работници,
а обмена за преподаватели, менеджери в предприятия, езикови специалисти и социални партньори. Мобилните проекти насърчават участниците да придобиват практически опит и повишават квалификацията си, да засилят връзката между обучението и практиката и подобряват езиковите умения в областта на професионалното обучение. Максималната продължителност на проектите по мярка мобилност е 2 години. Така, например, професионалната гимназия по електроника академик Иван Ценов в София, заедно с партньорите си от германските градове Лайпциг и Хамбург, са разработили проект «Мобилност в областта на електрониката и комуникациите». Основната цел е да се подобри професионалната квалификация на учениците с начално професионално образование и да се намали броят на тези, които напускат училище. Професионалната практика е с продължителност 3 седмици в модерни предприятия и фирми в областта на електрониката и компютърната индустрия. Учениците участват пряко в производствения процес, като разработват съвременни електронни системи, компютърни компоненти, откриват и отстраняват дефекти. Новост в този проект е, че управлението и контролът му се е извършвал виртуално по интернет. По този начин 50 ученици на професионалната гимназия по електроника се запознават с производството на нови изделия и технологии в областта на съвременните електронни и компютърни системи. Проектите, които се финансират от Европейската комисия, са продължение на професионалната подготовка на ползвателите. Тоест, работната програма трябва да бъде свързана с предварителната професионална подготовка на всеки един от ползвателите. Това означава, че ученици, студенти или работници, това са нашите целеви групи, които са обучавани, например, за бармани, за строители, за заварчици, трябва да отидат или отиват на практика да упражняват точно тази професия – бармани, строители и заварчици. Тоест, проектите по програма Леонардо да Винчи са насочени към повишаване на квалификацията на младите хора, към изравняване на техните професионални компетенции с професионалните компетенции на хората в Европа. Практиката може да бъде с продължителност от 3 седмици до 9 месеца за ученици, от 3 до 12 месеца за студенти, от 2 до 12 месеца за млади работници. Обменът е от 1 до 6 седмици. Сред най-успешните проекти за 2004 година според експертите в програма Леонардо да Винчи е този на професионалната гимназия по готварство и хотелиерство. Темата на проекта е усъвършенстване на практическите умения на български ученици, падане на езиковите бариери и участието на учениците в италианска международна културна среда. В него участват 26 деца от професионалната гимназия по готварство и хотелиерство, които са участвали 3-седмична практика в италианския град Синегалия. Те бяха наградени с плакет на конференцията на Леонардо да Винчи «5 успешни години в България», което се проведе в началото на този месец в София. Целта на учениците беше да научат традициите и приготовляването на италиански рецепти и работата в италианските ресторанти. Самите ученици практикуваха 3 седмици, можаха да обогатят своите практически умения и накрая на 3-седмичния престой учениците подготвиха и реализираха един официален обяд. Те сами изготвиха и сервираха този обяд, като целта беше да популяризират българска национална кухня. Обядът беше за 50 души официални гости. На този обяд те получиха официални сертификати, които им дават един личен напредък и те се чувстват по-уверени на пазара на труда. Преди да бъдат одобрени учениците, които да заминат, те са посещавали курс по италиански, а след това са държали изпит, като най-успешно издържалите се заминали за Италия. Според Радослава Траянова, участничка в проекта, битовите условия бяха много добри и да бяха разпределени в един рибен ресторант, който ми даде възможност да опозная по-отблизо италианската кухня, начина на приготвяне и всичко свързано с взаимоотношенията относно готвачите, сервитьорите и
уменията ми по италиански език. Преди да започне моя работен ден, имахме културни мероприятия, в които ходехме по море, в музеи. Общо взето обиколихме цяла Сенегалия. Имахме много възможности. Моя работен ден започваше в 6 часа вечерта и продължаваше до 12. През това време приготвях различни ястия. Помагаха ми помощни готвачи. Главният готвач ми отделяха специално време, за да ме учат и ме посветиха в някои кулинарни тайни. Общо дето беше просто страхотно. Се бих пожелала на всеки, който има възможност да отиде в Италия, да нека да я посети, особено в програмата Леонардо да Винчи, защото дава страшно големи възможности. Успоредно с професионалната подготовка, Стилян Георгиев, ученик от професионалната гимназия по туризъм, е посетил Сан Марино, старинното градче Урбино и Венеция. Работех като готвач в 4-звезден хотел Сити. Целият персонал там доста ни помагаше и винаги заставаше твърдо зад нас. Научих много тайни от италианската кухня, приготвянето на различни морски деликатеси, също така и различните видове паста, които са много характерни за италианците. Последния ден преди заминаването ни от Италия имаше вече обяд на българска национална кухня. Ястията там ги приготвихме абсолютно сами, с подкрепата, разбира се, на някои от преподавателите от нашето училище. Нещо, което е важно за ръководителите на различни фирми, е, че те биха могли да кандидатстват по мярка «Обмени на програма Леонардо», за да квалифицират допълнително своя персонал, като го изпратят на практика в чужбина, в фирма със същата дейност. Такъв, например, е проектът на «Булстрой контрол инженеринг АД», съвместно с Българската строителна камара и гръцка фирма. Същността на проекта е да се изпратят наскоро дипломирани млади работници за обучение в работни условия в сектора на строителството и монтажа. Целта е подобряване на техните умения и възможности за намиране на работа, достигане на знанията и опита, съответстващи на критериите на Европейския съюз. Преди да заминат, младите работници са преминали през двумесечен курс на обучение в България, което включва езикова, културна и теоретическа подготовка. Чрез тази практика в Гърция, 40 млади работници са повишили своите знания и умения. Тяхната квалификация е призната в страните членки на Европейския съюз, а изпращащата организация вече разполага с подготвени и мотивирани работници, което повишава нейната конкурентноспособност на пазара. Друга дейност на програмата са пилотните проекти. Резултатите от тях трябва да са реални продукти, методики, ръководства, учебни програми и така нататък. При този вид проекти, както и при всички останали мерки, се насърчава използването и прилагането на съвременни информационни и комуникационни технологии в обучението. Езиковите компетенции насърчават езиковите познания, свързани с професионалната реализация. Това е важно за развитието на младите работници, тяхната мобилност за в бъдеще и интегрирането им в страните на Европейския съюз. Задължително условие за един проект е той да има трима партньори от страни членки на програмата. Партньори може да си намерите по два начина. Единият е като ползвате базата данни за търсене на партньори. Връзка към нея има също на нашия сайт. А другата е като се направи кратко представяне на идеята и се изпрати по имейл, по електронна поща на Националната агенция. Ние се ангажираме да я разпространим по всички национални агенции, така че да се избере най-подходящия партньор за вашия проект. Важно за резултатите от проекта по програма Леонардо е, освен да повишим квалификацията си, да избегнем и безработицата в района, където се реализира проекта. Така, например, е станало в Панагюрище, където Бюрото по труд участва в проект «Практическо обучение за екологично отглеждане на лавандула». След обучителния 3-месечен курс на младите хора в малки италиански ферми, проектът надхвърля 100% трудова заетост на участниците в региона на Панагюрище. Тъй като програма Леонардо да Винчи е партньорска, а не донорска, задължително условие за един проект, без значение по каква мярка е подаден, е да има собствен финансов принос от страна на партньорството. Финансовата подкрепа за мобилността е до 5000 евро за ползвател по проекта, при това за максимален престой, като в тях са включени максимум 575 евро за пътни, 125 за застраховки, а останалите за дневни разходи.
При пилотните проекти, езиковите компетенции, тематичните дейности и транснационалните мрежи е до 200 000 евро на проект за година, като субсидия да се равнява най-малко на 75% от общата сума на проекта. Съвети към всички онези, които искат да кандидатстват по тази програма, е да четат документите, които имаме на нашия сайт на агенцията. Тези документи представят политиката на Европейския съюз в областта на професионалното обучение. Те представят целите и приоритетите на програмата Леонардо да Винчи. Също така, в тези документи ние имаме специални ръководства как се пише проект по мобилност, което означава, че всеки един, който се интересува, може да отвори нашите ръководства и да се запознае с изискванията за един проект по мобилност. От тук насетне, какво мога да посъветвам всички, които се интересуват, е да бъдат много подробни в разработването на работната програма. Това е същността на проекта, който представят да бъде финансиран. Освен това е важно да спазваме изискванията за легитимност на предложенията. Да подаваме предложения за проекти само от името на юридическо лице. Физическо лице може само да ръководи работния екип или да подготви проекта. Задължително трябва да използваме само документите, валидни за текущата селекционна година. Трябва да посочим поне една от целите на програмата и точно да формулираме как проектът отговаря на една или на повече от целите на програмата. Да посочим точно един приоритет, този, който най-точно кореспондира на идеята на проекта. Важно е да се знае, че проектите на практиката се различават от проектите за обмен. Трябва да имаме предвид, че не броят на партньорите от една страна, а броят на страните участнички се зачита за транснационалното партньорство. Проектът ни трябва да е съобразен с минималната или максималната продължителност за изпълнение на проекта, както и с максималната сума допустима за съответната мярка. Важно е да напишем ясно собствения финансов принос в проекта, като той трябва да се поема от всички партньори, а не само от инициатора. Важно е да се приложи подробната работна програма, както и пълен и точен финансов план. Те са необходими в проектите по мобилност и в пълните предложения на проектите по останалите мерки. Съветите за инициаторите се базират на най-често допусканите грешки и непрекъснато се актуализират. Можете да видите всички препоръки на следния адрес. Предложения за проекти по програма Леонардо да Винчи се подават всяка година. Поканите се публикуват през 2000, 2002 и 2004 година и важат за целия период. Всяка национална агенция си запазва правото да обявява допълнителни конкурси за проекти само по мярката мобилност, при условие, че няма достатъчно подадени качествени проекти. За актуална информация вижте официалната интернет страница на програма Леонардо – leonardo.hrdc.bg. В нея има и информация по мярка съвместни дейности, по която се обявява ежегодно покана за предложения. Всички текущи покани за проекти и инициативи може да видите на следния адрес europe.eu.int. За консултации при работата по проекти се обръщайте към експертите в leonardo.hrdc.bg.